Куча, направь мне карту. Три. Чайчики, бро. Три. И... Уничта. Шесть стрельбов. Да. Класс, Анил. Паша, могли. Три мои дома. Три мои дома. Два машины я только что сложил домой про Акапи, а тук са трима. Три, Стефане! Шесть, я и ме удриш. Стефане, не в морето! Само с три ще. Друго слушат. Едно. Кажи му, че опита на баща му големите шамари. Пет и четири. Що напред? Два! Колкото го бута? Значи го тук ти го тоже. Може го дърпа. Колкото той дърпа, го вас те пусна. Айде, айде, де! Айде, пусна се. Глей го, бе. А, че пия. О, Боже. Вижте нещо, трябва да бие моето момиче. Би, би, би да почне. Е, шест, Защо боли ти, ба? Ба! Ще видиш. Шест.